Ако се изложа? Ако падна или забравя стъпките? Джим, ще се справиш. Просто имай вяра в себе си. И в мен. Бъди спокойна. Добре. Започваме. Да не успеят! Ако бяхме ние, щяхме да вземем ума на журито. Сигурен съм. Но не сме. Не участваме повече, затова нека говорим за друго. Мен състезанието вече не ме интересува. Това, което ме интересува сега е... по-скоро тази, която... Браво, сестрички! Извинявай. Ентусиазирах се заради Джим. Няма нищо. Чудесна техника. Много са напреднали. Вярно. Нико играе много добре. Тя също. Хубава двойка са. Жалко, че е само на пързалката. Защо? Просто отбелязах. Защо го каза? Нима Нико харесва Джим? Да. Моля те, само не казвай на никого. Че на кого да кажа? За всеки случай. Имай ми вяра. Ще умра. Все заедно ги виждам, а не съм разбрала. Случва се. Влюбваш се в момиче, което изобщо не се досеща. Защо? Случвало ли ти се? Да. Казал ли си? Не точно с думи, но съм го показал. Ще ти дам един съвет. Кажи, може още да не е разбрала. Очевидно,